стигаме до нашата цел, когато не се фокусираме върху целта, ами върху системата, чрез която работим. Но тъй като аз я взех на абсолютната шега, смисъл, също така засяга, както казах вече, темата за надеждата. Здравейте! Аз съм Йони и в днешното видео ще ви покажа няколко книги, които чета, които съм прочела и които смятам, че са изключително важни за развитието като цяло и лично на мен са ми направили доста голямо впечатление. Ето ги тук, те са 6 на брой и ще минем през тях една по една, като ви споделя моите впечатления. Първата книжка, с която ще започнем, е Хюга, или по-точно Тайните на датчаните за един щастлив живот. Тя е изключително основополагаща, поне за мен, тъй като аз съм човек, който изключително много обича естетичните атмосфери, уюта и красотата в живота. Ако вие сте такъв човек, наистина тази книга ще ви допринесе доста уют в живота като цяло. Първото нещо, което трябва да кажа за книжката е, че ми беше подарък от моят приятел, за което съм много благодарна и аз много си харесвам книжката, тъй като сами можете да видите, че когато я отворите, виждате един типичен скандинавски излезна ми. Това отбелязката ми падна. Може да я пришейтнете, просто тези са ми любими от Сиела, винаги си ги взимам, имам най-различни. Да се върнем на темата. Значи, когато отворите книжката, всичко вътре е толкова естетично направено, изобщо има невероятен стил, просто само дори е така да я разгледате и веднага усещате уюта. Основополагащото за тази книга е всъщност думата Хюга. Думата Хюга всъщност означава уют и е от изключителна важност за цялостното мислене на датчаните. Можете да си го представите, тъй като всеки от вас е ходил в Юск и знае примерно там какви неща има, нали, свещи, отдела, такива типичните естетик неща, които според мен лично и според тази книжка всеки дом се нуждае от тях, така че ако сте настроени към естетичното обзавеждане, естетичния начин на мислене като цяло, тази книга мисля, че ще ви е от голяма полза. Аз лично много я харесвам. Книжка номер 2, това са 5 езика на любовта на Гари Чапман. Тази книга винаги я препоръчвам, когато ме попитат за някакво основополагащо четиво, което да бъде интересно и в същото време полезно. Тя е най-полезна за връзки, като вътре са описани 5 езика на любовта, утвърдителни думи, подаръци, помагане, качествено време и физически допир. Според изследванията, повечето хора имат всъщност 5 езика, но някои от езиците всъщност надделяват над другите и трябва да знаете кой е любовният език на вашия партньор, за да може да има някакъв мир във връзката, изобщо качествени взаимоотношения. Според мен лично тази книга е просто 10 от 10 отново, за мен е основополагаща. Тя е всъщност от трите основополагащи книги, които ще покажа в това видео. Преминаваме към следващите 3 книги, а именно романите. Първата книжка от романите е Уроците на пингвина. Историята с нея е малко смешна, тъй като аз я взех на абсолютната шега, смисъл от един панер, беше намалена на нещо от сорта на 5-6 лева и реших да я взема, но всъщност има много какво да се научи от тази книга. Цялата история се върти около това, че Том Мичел, авторът, тъй като тя е по истинска история, намира в Уругвай един пингвин, който е в беда. Той решава да го спаси, тъй като пингвинът е в един нефтен разлив и общо взето той го спасява от там и решава да го вземе със себе си, тъй като животното супер много се привързва към него и го взима със себе си в Аржентина, където продължава да го гледа и по-късно този пингвин го учи на изключително много неща, не случайно Уроците на пингвина се казва книгата. Става част от отбор по ръгби, общо взето изключително забавна книжка, много приятна и има си, разбира се, тъжни моменти, няма как, но през по-голямата част от времето има какво да се научи определено, така че слагам нея на първо място в романите, които сега ще покажа. Следващото романче е Три ябълки паднаха от небето на Нарине Абгарян. Изключително тежка книга, но и изключително топла. Има много любов вътре, много силни взаимоотношения. Общо взето се описват животите на няколко семейства от едно арменско село. Има тежки моменти, има хубави моменти, може да се разплачете. Определено не е някаква цветна книжка, която
да е само с хубави емоции и така нататък, но показва реалността на живота от тежките му страни, от добрите. Разбира се, темата за надеждата е изключително засегната в нея и ако я прочетете, ще разберете. На книжката бих дала 9 от 10, тъй като има неща, които наистина ми дойдоха в повече, тъй като бяха много тежки. Последната книжка, за която ще говоря, е Крадецът на шоколад. Тя е излязла последно 2014 година. Не знам дали има в тираж, по-скоро не. Единственото място, където може да намерите, мисля, че е някоя библиотека, както аз направих. И съм доста впечатлена от книгата, защото, честно казано, очаквах някаква банална романтична история, но всъщност е интересно, тъй като главната героиня, Кейт Кори, тя е наследница на династия, която се занимава с шоколадчета и всъщност решава, че иска да разшири бизнеса, като отиде в Париж и подпише договор с един от доста известните шоколатиери там. Всъщност така се развиват ситуациите, че те в последствие се влюбват и историята е доста интересна. В смисъл не е обхванато само романтичното, ами може да видите самия процес в направата на шоколада, изобщо различни описания на Париж, нали, на града, на начина на мисленето на парижаните като цяло. Просто е много добра книжка и я препоръчвам, въпреки че още не съм я прочела до край, така че да, но това, което до сега съм прочела, съм до половината. Съм абсолютно доволна, много интересна, държите в напрежение и просто да, бих и дала 8 от 10 може би. Приятен роман е. Ами това беше видеото от мен, надявам се да ви е било полезно, интересно. Ако прочетете някои от книжките, споделете долу в коментар впечатления и също така абонирайте се за канала ми, тъй като отскоро съм в YouTube и това е изключителна подкрепа за мен. Също така ви пожелавам изключително усмихнат ден и никога не спирайте да четете.